Здравейте! Казвам се Дани Даванджиева и съм на 42 години. Част съм от екипа, който ще проведе събитието Дамска тлака, планирано за 14-15 октомври. Нека се представя за вас с няколко думи виртуално, но ще се радвам да се запознаем и на живо. Тази тема, тази среща също е изключително важна за мен, предвид възрастта, в която се намирам. Аз съм бакалавър по счетоводство и контрол и в момента работя като счетоводител, като в работата си прилагам данъчното и осигурително законодателство. Завърших и магистърска степен по управление на човешките ресурси, а малко по-късно завърших и за треньор по йога. Последните няколко години изследвам силата на родовите модели. Това е и тематиката, която много бих се радвала да представя пред вас на предстоящата среща. За това, кои са принципите, които регулират семейната система, кои са родовите модели, които се предават от поколение на поколение, как става това, как това влияе на живота ни, как можем да управляваме тези модели, кой е в системата, какви са ролите в нашата настояща семейна система, в нашата рожденна такава. Как можем да използваме принципите, за да регулираме и поставяме здравословни граници в общуването с нашите близки? Как можем да ги използваме така, че да разтоварим непосилен товар от нашите плещи, за да освободим лично време за лична ефективност, лично развитие, грижа за здравето и дейности, свързани с редуциране на хроничния стрес. Заповядайте!